На вниманието на всички представям ви манта на Binance Launch Pool или фармене на манта чрез залагане на BNB и First Digital USD. Binance ни обявява и ни дава официална информация за 44-тия си проект, нали, на Launch Pool, манта. И веб-страницата се очаква да бъде достъпна след 5 часа преди стартирането на лаунчпула. Тук виждате, имате веб-пейдж, информация, линкове. Естествено ще оставя под видеото. Ако не знаете какво е лаунчпул, просто се запишете да ви обучавам и да учите при мен като специалист. И само ще ви кажа за последните ви... За последните си три лаунчпула изкарах толкова много пари, че обожавам да се занимавам с лаунчпули и чаквам и лаунчпад, може би през новата година. Потребителите ще могат да залагат своите, нали, монети, които ви казах в началото, в продължение на 2 дни. И ще могат да ги отглеждат от еди кой си период, в еди колко си часа. Тук всичко е обявено на този линк, страницата официално от Binance. Там са обяснени всички условия, няма да навлизам в подробности, и самите басейни, какъв е залога, колко процента, какви проценти ще ви дава и колко ще печелите. Имате връзки към проекта, уебсайт, бялата книга, Telegram, Discord и така нататък. Участието в LaunchPool зависи от допустимостта въз основа на страната или региона на пребиваване на потребителя и зависи, нали, спрямо инструкциите в вашия акаунт и на страницата. Ами това е от мен за сега, а вие повече ще почетете и ще научите от линка, който ще поставя отдолу във видеото. Аз бях Ванко Джин, вашият крипто специалист. Знаете, про крипто Джи се разраства и става все по-силен YouTube канал. И постоянно пускам информации и качвам видеа, които вие печелите, научавате нови неща или научавате въобще нещо ново преди всички останали. Благодаря за вниманието и успех желая на всички в този лаунч пул. Пишете ми в коментари, знаете ли какво е лаунч пул, участвали сте, печели сте. Бих казал, че това са пари от въздуха, от вятъра и е много сладко. Много сладко. Винаги печеля. Харесайте, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи.